Здравейте! Истината е, че всички ние, които имаме този вирус, така да го наречем, да обичаме да пътуваме, всъщност го правим, за да сбъдваме наши мечти. И тези мечти в един момент ни водят прохвилене кътчета на планетата Земя и се превръщат в наши цели. Само че през пътуването ни се случват и куп други истории, куп други неща, които никога не сме предполагали, че могат да ни се случат. Като всеки човек, че живееш в Европа, и аз съм си мечтала да мога да видя диви екзотични животни, като жирафите, например, и супер невероятен начин, по който те пият вода и да мога да ги снимам. И в един момент, когато бях в Южна Африка, това ми се случваше толкова често по пътя, че чак жирафите ми станаха скучни. Само че никога не съм си представила, че посредата на пустинята в Намибия, буквално сред нищото, в един къмпинг, ако изобщо може така да се нарече, на стотици километри от всяко населено място, едно абсолютно диво сурикатче ще дойде при мен, ще се сгуши и ще заспи. А няколко часа по-късно ще изяде един скорпион от земята, ще го издрови и няма да направи впечатление, че съм до него и го снил. Когато пък за първ път бях в Алпите, мечта и моя цел беше тогава да кача най-високият връх в Австрия, Гросглокнер, който е малко по-нисък от 4000 метра. И се очакваше, че това трябва да бъде най-трудното нещо от цялото пътуване. Само че се оказа много лесно, аз изобщо не предполагах какво ме чака след това. А именно, преходи по 12-13 часа всеки ден, на последното от които се озлавам ето тук, без да искам и без да знам, че това всъщност е планинската граница между Австрия и Германия. И може би това е най-невероятната планинска девствена гледка, запечатала се някога в съзнанието ми. Няма много снимки от тук, така че се радвайте сега на тая снимка. Храмът Ангкор Ват, който е едно от новите 21 чудеса на света, несъмнено се е прокарвал много пъти в сънищата ми. И винаги съм се чудила кога точно ще дойде момента да се снимам с него. Само че в сънищата ми нито беше толкова горещо, нито имаше толкова много туристи. И макар че сбъдвах поредната си мечта, някакси не се чувствах така, както когато на следващия ден, по изгрев слънце, се озовах в храма на растящите дървета в джунглата, абсолютно сама, човек, наистина само с густа в джунглата, без никакви туристи. И макар че никога не ми е било мечта да съм на място, където се е снимала известна холивудска продукция като филма на Лара Крофт, то това се случи по най-прекрасният начин. Ако сте като мене и когато трябва да свършите нещо много важно, обичате да стоите в интернет и да четете статии от типа 10 уникални места в света, които непременно трябва да видите, то със сигурност Дед Влей ще е една от мечтаните дестинации. Това място в пустинята, където има умрели и изсъхнали дървета, а преди стотици години тук е имало и река. Само че никога не съм си представила, че няколко дена по-късно ще се вода на малък самолет пилотиран от супер готиния канадски пилот. На мястото, където пустинята докосва морето, и всъщност да започват направо дюните, а няма никакъв пясък. И това място също го има в тези готините статики, само че тук наистина се чувствах супер щастлива. Като всяко малко момиченце, аз съм гледала Бамби и аз съм плакала на нея и може би именно там идва мечтата да видя Бамби на живо. И това отново се случва сред абсолютно нищото, само че този път в Стара планина. Едно абсолютно малко диво сърненце, което беше изгубило майка си и случваше от едни каракачанки, се оказа пред нас. И странното е, че ние сме свикнали всички тези диви животни да бягат и да се страхуват от нас, само че Бамби, която всъщност не е Бамби, ами това е той и е Панчо. Панчо беше супер гушклив, дойде при нас и си мисля, че всички ние сме му майки. Сгушваше се и искаше да случи абсолютно от всякъде. И бях много щастлива, като сме на планинска тема, мога да кажа, че когато бях в планината Проклетия, единствената ми цел тогава беше да кача най-високият връх там, да направя мост и да си слезна. Само за това си мислих, защото Проклетия е само сипей, а аз имам фобия от сипей. Тъй като само си казвам, качвам се на този връх, правя мост, слизам и повече никога няма да се върна тука. И това без да осъзнам, че на следващия ден ще кача втория по височина връх, който е супер лесен. Обаче ще видя най-красивата гледка, виждали учители ми планински връх и макар онзи мост за мен да беше толкова важен и толкова значим, то тук бих се върнал отново и бих направила много мостове. Ако сте като мене и много обичате водата, то водопадите Виктория Фолс ще са ви в списъка с желания. Когато бях там се чувствах много щастлива, беше наистина много красиво, можехме да стигнем до ръба на водопадите. Само че изобщо не предполагах, че след това ще се возя на хеликоптер над цялата долина, не само над самите водопади, над цялата долина на Замбези Ривър. После ще карам 32 км рафт по тази долина, която е меката на рафтаджиите, ще падна няколко пъти в реката, там ще има крокодили. После обувката ми ще изчезне, после няколко часа по-късно ще скоча 70 метра свободно падане. И всичко това само за един ден, аз просто исках да отида там и да видя водопадите.
И когато излезна този хотел преди много години, не съм фенка на големия лукс, но някак си ми беше мечта да отида и да мога да го снимам отвътре и да го видя отвътре. Тази снимка е правена от хидропланер, пилотът отново беше канадец, ама не този от Африка. Имаш метишка генация? Тихо, нямам време! И се чувствах много щастлива, но като върна лентата назад, осъзнавам всъщност, че когато прекараш много време само с една раница и един спарен чувал, без дори да имаш палатка, и обикаляш край българското Черноморие и дори не знаеш следващия ден къде ще спиш, виждаш точно тези звезди, осъзнаваш, че тези звезди струват много повече от всеки канадски пилот и от всеки един многозвезден хотел в света. И знам, че всички ние чувстваме много щастливи, когато сбъдваме нашите желания и мечти, обаче знам, че също така ни се случват кои други неща, които ако подозираме, че ги има, те със сигурно биха влезнали с списъка ни с желания. Така че пътувайте където и да е, за да ви сбъдват мечтите, които никога не сте си пожелавали.